Координација на националните съвети на националните малцинства на Република Србија предостави на министра на културата и информацијата Иван Тасовац отворено писмо за искане да бидат исклучени од приватизацијата електронните медии които во продолжение на десетилетија излучуваат програма и на езиците на националните малцинства. Според закона за обществена информација, закона за съветите на националните малцинства, националниот координационен съвет поиска прилагането на тези закони за да се постигне обществен интерес. Както е определено в член 16 от Закона за обществена информация, от приватизацията трябва да бъдат изключени местни и регионални електронни медии, които в продължение на десетилетия излъчват програми и на езиците на малцинствата, особено в местните органи на управление, в които малцинствените езици са в официална употреба. Това е осъществено право да има информация на собствения си език на местно ниво и затова националните съвети изискват тези медии да продължават да работят в качеството на местни регионални публични сервиси и да бъдат притежавани от местните власти и систематично финансирани от тях. Националните съвети на националните малцинства смятат, че придобитите права на националните малцинства не могат да бъдат намалени, за което говори Конституцията на Република Сърбия. Необходимо е да се осигури финансова и организационна помощ на националните съвети на създаването и функционирането на институциите да извършат издателска и телевизионна дейност в съответствие член 13 и член 16 от Закона за обществена информация и медиите, както и член 19 от Закона за националните съвети на националните малцинства. Необходимо е да се създаде правна рамка за финансиране на институции или медии, основани от национални съвети в съответствие с член 143 от Закона за обществена информация и медиите. Необходимо е също така да се установят специфични правни критерии, механизми за контрол и санкциониране на лицата отговорни, ако в публичната администрация и местните медии не спазват задължението за информиране на езиците на етническите общности в съответствие с закона, се казва наред с други неща в отворено писмо до министра на културата Иван Тасовац, отправено от страна на координацията на националните съвети на националните малцинства в Сърбия. В рамките на посещението на нашата община от страна на представители на Министерството на земеделието и околната среда, дирекцията по ветеринарна медицина са разгледани важни въпроси, свързани с програмата за мерките относно здравната защита на животните. Община Босилеград е подала няколко искания до делегацията, водена от директора на управлението по ветерина Деян Бугарски и представители на Министерството на земеделието и ръководителите на Републиканската ветеринарна инспекция. Едно от исканията е нашата община като една 19 неразвити да бъде освободено от плащането на размера на компенсацията за изпълнението на ветеринарните услуги, извършвани от ветеринарната амбулатория, т.е. сумата от 250 динара, която заплащат собствениците, вече да не плащат, заяви кмета Владимир Захариев. Той получи уверение от Министерството, че ветеринарната амбулатория в Босилеград ще получи цялостно покритие на услугите и в 9-те села, за които отговаря ветеринарната станция от Владичин хан. По думите му, работата на местната общинска амбулатория е оценена като добър пример за предоставяне на ветеринарни услуги и че през следващата година може да прерасне в ветеринарна станция. Въз основа на решението на Републиканската ветеринарна инспекция и след многобройни жалби от граждани, коня, който в продължение на месеци обикаляше свободно улиците на града, е заловен и транспортиран до компетентните институции в Бояновец, заяви Захариев и допълни, че този случай е пример, че собствениците на животни трябва да носят и да се отнасят с по-голяма отговорност. Сърбия на 5 юни ще започне прилагането на закона за защита на лицата, подаващи сигнали, който Народното събрание прие миналата година. Законът осигурява защита на лицата, които съобщават за подозрение в корупция, нарушаване на човешките права или съмнение за упражняване на публична власт в противоречие с поставените цели, опасност за живота, общественото здраве, безопасността, околната среда, както и за предотвратяване на големи щети. Лицата, подаващи сигнали, се ползват с защита при условията, предвидени в посочения закон, ако алармират в съответствие с закона, разкриват информация в срок от една година от датата на узнаване на действието, за което е направено предупреждение или най-късно в срок от 10 години, считано от датата на действието и ако в момента на предупреждението на базата на наличните данни в информацията е повярвало лицето със средни знания и опит, както и лицето, подаващо сигнал.
Сдружението на жените предприемачи в Сърбия за девета година разписва конкурс за избор за най-добра жена предприемач под название «Цвете на успеха за жената Змей 2015 година». Право на участие в конкурса имат жени, които са собственички или имат участие в собствеността на предприятието, без значение от вида на дейност, с която се занимават. Награди ще се връчват в две категории – за най-европейско женско предприятие и за най-добър модел на заетост на жени, както и в подкатегорията «Самозаетост». В предишните 8 години на това събитие са представени около 400 жени, 95 от които са получили награди и признания, а 4 от тях същевременно са провъзгласени за посланици на Европейската мрежа на женско предприемачество. Сред наградените с наградата «Цвете на успеха за жената Змей 2014 година» бе и жена предприемач от Босилеград Драгана Иванов. Собственичка и директор на предприятието за производство на чорапи «Анитекс» Драгана Иванов получи специално признание за развитие на предприемачеството в неразвитите общини. Необходимо е гражданите да се обаждат винаги, когато се чувстват дискриминирани, и това ще подобри цялата система за укрепване на институцията Комисар за гражданско равенство и да увеличи доверието на гражданите в нея, заяви днес новоизбраният граждански комисар Бранкица Янкович. Тя каза за РТС, че гражданите могат да се обръщат към тази институция за всички видове дискриминация, не само за равенство между половете. Гражданите не трябва да мислят как ще продължим да действаме по случая, а трябва да се обърнат към комисария, а след това процесът е много прост. Ние ще предприемем всички необходими мерки, каза Янкович. По думите и те ще виждат цивилните организации като най-важен партньор не само за укрепване на институцията поверител, но също така и за изграждането на демократично, толерантно и гражданско общество, в което ние всички ще се чувстваме равни. Тя обяви, че през следващите няколко месеца институцията Комисар за гражданско равенство ще проведе индивидуални срещи с всички локални организации, коалиции и мрежи, които се занимават с този въпрос, и със съответните органи, които се занимават с дискриминация. Над Босилеград утре ще бъде умерено облачно с възможности за дъждовни интервали. Ще духа до умерен вятър от север-североизток със скорост от 3 метра в секунда. Максимална температура ще е около 24 градуса, сутрешна около 13. Атмосферното налягане няма да претърпи съществено изменение през следващото денонощие.